на масата ножа и сега във веки разследва. Освен всичко в това, в моята стая имаше още много ножове. Сега ще ги покажем на тях. Не е оригинала. Оригинал е. А мен защо ме беше с истински? Това е истинския, той като иде в ръката му става истински. Я провери с това. Това, значи, уликите не на мен, че този нож убива около 9 човека с него и още Момо ще се съживее. Момо сега. Рики в момента е в Squid Game местата. Дето изкарват органите. Там Рики се опитва да се живи Момо. И май са успяли. Уликите намерихме още една улика, това е на стъклото. Още съм жив. Или още нещо си, не знам какво значи това. Ние съм много рисковано тази вечер. Трябва да видим Момо дали ще се появи, дали няма да се появи, не знам какво ще се случи. Това е хипер страшно. И сега не можем да се сетим какво да направим, за да го пак убием. Трябва да успеем, хора. Хора, стискайте ни палци и просто ако го убием, Да, ние ще много. бъдем благодарни на вас. Вие забравихте ли, че ние не може дори да го убием, трябва да намерим бялата маска. Да, трябва да щупи и ще развалим така проклятието. Ние ако не го направим, той може да го съживяват винаги. Така че дори да го убиеме, единственият начин, мале ако го убиеме, той пак ще стане на прах и ще се изпари. Заради маската, ако я щупиме, няма да става. Да, но ако не щупиме, той винаги, когато умре, ще се става на прах и ще могат да го съживат. Да не е сложил някакъв чип в това, в Нарики, базата, къде да се появява, ако умре. В случай, че умре, да се превръща на прах, който да отиде при Рики. Гарда не е казал за такова нещо, това е станало нещо тайно. Значи Гарда може да е наистина от лошите. Не е от лошите. Да, я пиши на Мистер Бист, ако имаш. Нямам го. И мистер Бис какво ще направи? Хора, не знам какво да направим. Тази вечер ще видим. Това е мега опина още срещу Момо. Който е само за мен, не. Значи тази вечер се разделяме. Не, трябва да има на различни места хора. Може Стъню да е там, Вики да е тук, или стаечката аз горе, или някъде е така. Не, Дани. Какво? Ти е по-добре тук да си. Да си. Ти къде да си, кой ще е горе? Трябва или аз, или Вики да сме горе. Аз сигурно ще съм горе. Аз. Един от нас трябва да е в стаечката, другия е горе. Добре, аз ще бъда в стаечката тогава. Виктор да бъде в... Виктор ще е горе. Той не се знае, вече може да има нови сили и да е много по-могъщо преди. Хора, това е много зловещо. И хора, сега ще ви покажа кадрите на това, което ни изпрати Спайдър Роби и това, което е разбрал за тях. Събужда се, време е за Махайте действие. машините! Живе! Времето ми настъпи! Broadcast by the Department of Defense of the Republic. A paranormal anomaly affecting the entire nation has been detected. For your safety, please carry out the following instructions. This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic. A paranormal anomaly affecting the entire nation has been detected. ще бъдеш най-великото ми сътворение. Затваряйте Създавам. всичко време за операцията, Я. създавайте всичко време. Това Спирайте Мама ще ни служа завинаги! Знай го! Заключваме на запис. експериментът бе успешен. Хайде, да продължаваме. For your safety, please carry out the following instructions. This message is being broadcast by the Department of Хора, аз съм Спайдър-Роби. Бяхте ми взели костюм. В момента съм в игрите и не мога да си смъкна карта, моля ти се. Спаси ме. Аз съм Спайдър-Роби. Вики кралят. Джони и Роки, моля ви се после. И ти в момента оправдава цялото място. Искат да направят и искат да оперативни помощ. Помощ да могат да изпълнят добре за софтуер. С тебе всичките видеа не мога и ги прати. Аз съм истинска Спайдър-Роби, не съм като Вики, който не кара и тази сма. Защото му успях да дойда. Ето го, Помощ. пипнах на го! Помощ.
Сванете го!